27 държави членки и почти половин милиард граждани, Европейския съюз е един ненадминат глобален и исторически успех. Европейския съюз гарантира мира, насърчава просперитета и осигурява социално и регионално сближаване. За последните 50 години сме се разраснали от 6 държави основателки до 27 държави членки. На хоризонта изникват нови предизвикателства – поддържане на стабилна и успешна икономика, борба с изменението на климата, осигуряване на енергийните доставки. За целта е необходимо да приспособим нашите средства и инструменти, за да могат 27-те държави членки да работят заедно по-ефективно, прозрачно и демократично. Договорът от Лисабон ни предоставя тези така нужни средства за изграждане на нашия общ дом. Групата на Европейската народна партия ЕД е за силна и обединена Европа, в която гражданите, както и всички държави членки, имат право на глас. С един силен Европейски парламент, който да представлява гласа на гражданите. С силни национални парламенти, които да допринасят за нашите общи решения. С институционална рамка, която да предлага солидна основа за справедливо уравновесяване на интересите в Европейския съюз. Новият договор ще позволи на Европейския съюз да се справи успешно с предизвикателствата на утрешния ден. Наистина е трудно 27 страни да работят заедно, но когато работят заедно, общия им успех може да бъде много по-голям от самостоятелните им успехи. Но има и проблеми, с които трябва сами да се справим. Сами трябва да се преборим с корупцията, с организираната престъпност. Сами трябва да съживим здравеопазването и да възродим образованието си. Има и проблеми обаче, с които трябва да работим заедно с нашите партньори в Европейския съюз. Заедно трябва да се борим срещу ефектите на финансовата криза. Заедно можем да се преборим с климатичните промени. Заедно можем да осигурим енергийната независимост на Европа. Именно за това ние, евродепутатите от Европейската народна партия и от ГЕРБ в България, настояваме за общи политики, обща енергийна политика, обща външна политика, обща отбранителна политика. Инструментите за това са в Лисабонския договор. Договорът от Лисабон ще проправи пътя за един по-демократичен и по-прозрачен съюз. Европейският парламент ще се превърне в пълноправен законодател в почти всички области на европейското законодателство. Отвореният и прозрачен процес на взимане на решения в Европейския парламент ще направи европейската политика по-демократична. Също така, националните парламенти ще имат по-силна роля. Това ще повиши отговорността и ще спомогне да гарантира, че принципът на субсидираност се прилага добре. Договорът от Лисабон ще засили способността на Европейския съюз за действие, като увеличи мажоритарното гласуване в съвета и осигури по-голяма външна съгласуваност на съюза. Ще бъдат установени нови компетенции на Европейския съюз, но само там, където се нуждаем от тях. В съвместната борба с изменението на климата, в осигуряването на обща енергийна политика, в борбата с престъпността и тероризма. Ние искаме Европейския съюз да предоставя ясна и добре определена добавена стойност на гражданите. В Европа десницата иска повече отговорност от институциите. В контекста на Европейския парламент това значи да има повече правомощия парламента, да взима решения, от които зависи живота на всички в Европа и, разбира се, депутатите да бъдат по-пряко отговорни пред гражданите, които са ги избрали. Нима същия проблем не седи и в България. Ние прекалено често говорим за думи като прозрачност и прекалено рядко използваме думи като отговорност, думи като солидарност. За нас това, което е важно, е хората, които биват избрани на постове, да бъдат пряко отговорни към хората, които са ги изпратили там. Това, което е важно, е решенията, които се взимат тук, в Брюксел или в София, да бъдат винаги консултирани с хората, чието живот те засягат. Защото само тогава тези решения могат да бъдат наистина приемливи за всички и представителни за цялото общество. Много от днешните нови предизвикателства не могат да бъдат преодолени от отделни държави членки самостоятелно. Изменението на климата не спира на нашата граница, нито пък престъпността. И когато погледнем към последствията от глобализацията, виждаме както рисковете, така и възможностите. Ние сме убедени, че Европейския съюз е най-доброто решение за възползване от възможностите на глобализацията и за предотвратяване на рисковете от нея. За тази цел всички се нуждаем от възможно най-добрия набор инструменти. Именно затова ние, в ролята си на най-голямото политическо семейство в Европейския съюз, подкрепяме договора от Лисабон, защото сме убедени, че всички граждани и всички държави членки ще имат полза от този нов договор. В Европейския парламент всеки ден се взимат решения, от които зависи живота ни. Как ще защитим правата си като потребители? Как ще се предпазим от нелоялните търговци? Ще има ли
субсидии за нашите земеделци? Ще има ли субсидии за пътищата? Как ще защитим националните си интереси на Балканите, в Черноморието? Всички тези решения, които взимаме тук, трябва да бъдат максимално консултирани с хората в България. Ние трябва да чуваме мнението на всички, за да може да изработим правилната позиция. И в крайна сметка, не забравяйте, че на предстоящите избори всеки глас ще бъде важен. Всеки глас за Европа, всеки глас за България. Защото хората, които са тук, трябва да бъдат компетентни, трябва да бъдат подготвени, трябва да си разбират от работата и най-вече трябва да не забравят, че са българи.